Казах Фокси. Сема, твоята роля е. Да му се не вреди. Фокси е дошъл. Нищо не се е случило, нищо не видяхте. Я да си оправя през това. Фокси е дошъл при Фреди. И му е казал, говори. Какво правиш? Нищо. Чакай, нещо. Елате! Продавам нещо вкусно. Нещо вкусно. Уи! Фокси, следваш Фреди. Какво се случи? Какво продаваш толкова? Ой, Фреди, какво продаваш? Продавам най-вкусните бургери. С някаква си бяла майонеза. И едно хлебкава. Намерих на подах вчера. Викам се къде от кого е. Сета. Ето ти бургер. Не мисля, че добра. Тук що нищо не се случи. Тук що нищо не се случи. Не мисля, че е добра идея. Нали, Фокси? Фокси има супер сили. Да, бла. Спомни се вече бъдно. Давай. Просто го издаваш. Видя ли? Вкусно беше. Не беше. Сега ми плаши моите $5. $5 за този буклук. Фокси, ти плащай. Добре. Ти си бесова пират, ти си богат. Давам ти 5 пиратски жетони. Добре. Това не са стинки. Това не са пари. Да си ги приберу. Нали са пари? Да, ти казвам. Добре. Не, добре. Събирам се за новия Xbox. Давай, сега бигай от тук преди да съм ти дал и на тебе един бургер. Той не е за мен, Xbox не е за мен, той е за моя приятел господин Гушкав. На английски се казва Мистер Хъкс. Той е моята играчка и ми е най-добър приятел. Фокси си е казал, вау, какъв луд човек е това. Фредди и Фокси са тръгнали. Шит, забравихме да спалним Пъпет. Както изглежда, Пъпет няма да го има. И затова изведнъж Фредди е видял чика там да гледа нещо, не знам какво прави. Чика! Да? What the fuck? Но нещо Фокси направи. На Фокси главата му гръмна. И да, на Фокси главата му гръмна. И Фредди е казал, да. Чакай малко, и сега идвам съм. Отивам твори. Как само влизам настройките? Моля се малко звука. Айде, сега пак ще изчезна този камък. Изчезна ли? Не, изчезна този Фредди се върна. Да, Фредди се върна. Докъде бях? Да, чика. Имам една стотинка, която изгубих в кабинета. Да, просто ще дойде с мене. Да, добре. И Фокси започнал да откача, викал е. Започнал да вика. Защото е разбрал, че никой няма да има чика като гадже. Трябва ти да видя какво става. Фокси е отишъл, но Фредди е заключил и двете врати, защото е бил умен. Казах, че... Да, Фредди е заключил и двете врати.
Той гледа просто през прозореца. Той гледа просто през прозореца. Къде е? Там долу. Аз заседнах. Не, просто гледай. Да, добре. Просто какво ще работа? Фреди, това не е смешно. О, да. И Фокси започнал да вика какъв късметлия е бил от Фреди. Какъв късметля той, бе! И Фокси започнал, опитал се да чупил вратата Фокси. Чупа тъпата врата. Помощ! Единственото, което Фокси е щупил, е било крака си. Не, щупил е вратата и крака си. Ау, щупих с крака. Фокси, помощ! Аз съм приготвен толкова добре с това. Чук-чук, дигни с ръцете. Фокси е казал, че му е помагал, че му е бил че му е бил най-добрият приятел, че е плащал всичко за него. Казвай го. Ти си тук, кога покажа. Доскоро. Не, добре, ще кажа нещо. Добре. Дед. Фокси не е умряла, само е припаднал. Аз се връщам. Но чакай! Полицията не трябва да разбира, тъй че ще взема само тялото и... Дали ще щупя това, ще взема тялото. Вземам тялото. Вземам грешното нещо. Вземам тялото. Вземам глас и после го върнем от джама. И после го фърлям в най-хубавият и грозен букук. И това е то. Връщам се за работа. Фреди, какво? Мълчи, имам пушка и не ме е страх. Нищо не съм видял. Браво, добро момче. Аз нещо трябва да полицията. Бони няма в зонника да го направи. Защото Фреди е казал, че... Да. Никога не ще ме подавиш. Добре, извинявам се, айде. Чакай малко. Окей, къде бях? О, да. Сете. Вратата е щупена, ама никой няма... Карка! Така аз чак да го направя, ама не можех да си извадя оръжието. Сета. Нищо си пърдим карка. Добре, разбрах. И после Фонтайн Фокси и тя е видяла нещо, накратко Мангала го е видяла, накратко Менгъл е видяла. И нищо не е направила. Съм е стояла. После Бони и Чика са си говорили. И после Балунбой и Джей са дошли. Ама Балунбой е ударил Джей. Искам Балунбой в лицето ми. Опа, казах. Ауч. Самат къде си? Тук съм, бе. Никой не ти е казал да правиш това. Не, говорят си, нали каза? Не съм казал, че си говорят. Тя е казала, няма да казва нищо. Сета, айде, идвай. Бони е отишъл в кухнята, за да си отрежи очите. Чакай, пърже карка. Но си отрязал главата без да иска във вратата. Нищо. Не иска си. Да, и той става. После отиваме при той Бони и при той Чика. Стой мирно, бе, гарга. Ще пържа живо. Какво се случва? И трябваше да игра. Аре, идвай се, мат, моля те. Чакай да пържа тази карка. Какво стана, бе, къде си? Той иска просто тига да ми го кара. Моля. Като. Ето кухнята. Нищо не можах да разбера какво се случи, ама идвай тука. Виж къде си. Нали убий карга? Оставя, в тигана. Какво е?
така, не е там, бай. Да, Така. искам да е там. И са си говорили те, и Балун Бой ядосал той Бони и започна да смее. Бони. Ох, И той припадна и Джей Джей, като приятелка уше казала: ха, ти си много глупа, мразя те. И тя го е ударила. глупав ти. Така, чакай малко. Къде? Не мога да я хвана. Това са. Няу. Аз ям туалетната. Женската туалетна. Сега къде си бе, човек, изчезна ли? Не, в женската туалетна съм. Чика, без да искала се е подпалила. Къде бе? Но женската... не, играта ми крашва. Не! Играта ми крашва. Играта ми крашва в момента. Още не. Аз ще качи само твоя линк заради как ти лагват. Ади. И рип комп. Знаеш толкова си видео, тук после ще има втори част. Да, не, всъщност, да, толкова е. Добре, хора, ако се им харесали това. Това даже не се получи готино. Малко смешно, аз чакай да видя гаргата да се готви. Знаеш какво? Аре утре да направим по-хубаво клипче, обаче както трябва този път. Аз в момента снимам почти. Добре, аз и без това спирам. Добре, до скоро, Семат. До скоро. До скоро.